Здравейте на всички присъстващи. Днес ще проведем втората част от новостите в SOLIDWORKS 2018 интернет семинар. Днес ще се включим аз, Пенко Ангелов и моят колега Вилислав Русимов. Здравей, Вили! Как си? Здравейте на всички! Радвам се, че отново сме заедно и ще видим тези новости в тази част. Добре, благодаря, Вили. Значи, щом се чуваме и виждаме, всичко е точно и продължаваме. Като първата част беше проведена миналата сряда и днес ще продължим с още към половин час представяне на новостите от 2018. Като третата част ще бъде проведена на 31 януари. Отново сряда в 2 часа по същото време, където ще продължи с останалите модули от SOLIDWORKS, които ще бъдат представени новостите им в 2018 версия. А сега в днешната презентация ще споменем продължение от инструменти за проектиране от ново поколение и по-конкретно топологичната оптимизация, след което функциите за симулации в SOLIDWORKS и какво ново е в тях, и оттам нататък ще поеме Вили за работната среда и останалите интересни възможности на новата версия в SOLIDWORKS. Както споменахме, на 31 януари не забравяйте да се регистрирате. Отново в 2 часа ще бъде проведен този интернет семинар. Като виждате програмата пред вас, ще се държа съответно SOLIDWORKS Electrical PDM, новата платформа SOLIDWORKS Manage, както и останалите модули. Заповядайте, също така може да намерите програмата и методи за регистрация на нашия сайт ditre.bg. Ще продължим с инструментите за проектиране от ново поколение, които затворихме миналата седмица интернет семинара с тях, като от тази версия се представя един нов инструмент, който е разработен заедно с софтуера от висок клас за симулация на Dassault Systèmes Simulia. И благодарение на този инструмент ние вече имаме възможност да извършим топологична оптимизация на базата на формата на данен детайл, за да може да се получи в зависимост от натоварванията и метода на производство максимално лек и за същото време достатъчно издържлив детайл, като самият софтуер поема контрола върху формата на детайла и отнема геометрия там, където е необходимо, и остава единствено поддържащ материал. Като по този начин се съобразява с условията, които ние сме му задали, и се получава един достатъчно производим детайл, като, както виждате, тук има един пример с детайл, който не е чак толкова технологичен, но това би могло да бъде бъдещето на 3D принтираните изделия, където няма нужда да се съобразяваме с каквито и да е други технологични параметри. И нека разгледаме как работи този инструмент. Разполагаме с един повдигащ механизъм, където част от него трябва да бъде олекотена и оптимизирана за съответната работа на тази конструкция. Като в съответната сглобена единица има съответните връзки, лагери, опори, там където е закрепен този детайл. И в същото време ние прилагаме силата, която се прилага върху детайла от останалата част от конструкцията, от капака или от друг тип натиск. Имаме зададени лагерните връзки, така че софтуерът да знае къде са опорите и къде да не отнема материал. И също така няколко участъка от модела, които ние ръчно задаваме, благодарение на скици или разделяне на геометрията, за да може допълнително да покажем, че там искаме да остане материал. И целите, които ще използваме в случая, ще бъдат да намалим масата на този модел с 70% и да запазим якостните му характеристики. Като също така, по време на симулацията ние можем да изберем да зададем на софтуер различни параметри, по които да създаде опростяването на този модел, отнемането на геометрия, като те включват симетрия, минимална дебелина, зони, които да запазим, които видяхме преди малко,
и също така съображения за метода на производство, дали ще бъде с равнина, асиметрия, дали ще има, дали ще има някакъв тип пластмасов детайл, на където искам да изберем равнина на изтегляне, или пригоден за машинна обработка, което ще бъде използвано за конкретният детайл. Тъй като този изчислителен метод е итеративен и отнема доста време за да се проведе, затова ще разгледаме директно крайният резултат. В случая за този модел ще видим само останалият материал, който софтуер е преценил, че трябва да бъде необходим, за да може да понесе този детайл необходимите натоварвания, които ние сме предписали. Както виждате, остава материал, който допълнително може да бъде премахнат, както виждате от скалата в ляво. И по този начин премахваме етапите на проба грешка, където създаваме един дизайн, пускаме симулацията, виждаме, че нещо не работи и повтаряме този цикъл отново и отново, докато не стигнем до правилното решение. Вместо нас, вече софтуера може да извърши тази топологична оптимизация, да не даде един красив краен резултат. Допълнително имаме възможността да създадем и по-гладка повърхност върху този детайл и след това той да бъде направен като конфигурация или като нов детайл, за да може да се прехвърли в софтуера за 3D принтиране и да излезе чист готов детайл. Както виждате, вече неговата геометрия стана по-гладка и по-приятна за окото. Допълнително, когато искате да видите какъв е резултата от този модел върху цялата сгубена единица, това може да бъде извършено последния начин. Когато се върнем в крайния модел, сега ще премахна някой от деталите, за да може да се вижда всичко по-ясно, имаме възможността да изберем Simulation Display опцията, която ще ни позволи да маркираме някои от резултатите, които сме получили от проведените симулации за тази сгубена единица и да ги наложим върху цялата сборка. Както се вижда, получената форма от модела се налага върху останалата част от сгубената единица и тази форма може да бъде използвана за построяването на новият детайл, като по съответният контур ние изградим скици и продължим моделирането и дизайна на този модел на базата на тази информация, която сме получили от топологичната оптимизация. Като с тези инструменти ние имаме възможността да създадем оптимална форма на нашите продукти, като в същото време се съобразяваме с метода на производство и имаме много по-добра и много бързо създадена информация, която естествено да ни служи след това за останалата част от модела. И по този начин скъсяваме времето. И заедно с функциите, които бяха представени миналата седмица и топологичната оптимизация, SolidWorks 2018 разполага се с инструментите, които са необходими за покоряването на нуждите за проектиране от ново поколение. В следващата част от новостите в SolidWorks 2018 ще разгледаме основните инструменти за проектиране, които са необходими за всеки инженер в неговото ежедневие. И за да продължа аз, ще започнем с SolidWorks Simulation и какво е подобрено в новата версия на SolidWorks. В случая ще разгледаме някои инструменти за откриване с концентрация на напрежение, функция за известяване по имейл и подобрение в инструментите за работа. Ще затворя този модел и ще отворя антената на кемпера, който разглеждаме през цялото време за новостите в SolidWorks 2018. Тази антена искаме да проверим дали нейната основа ще издържи на съответните натоварвания. А какви са те? Когато този кемпер се движи по магистрала с малко по-висока скорост от стандартната, тази анкета е подложена на натоварване от вятъра. И зависимо дали е в изправено положение или в легнало, върху нея има някакво налягане, в случая, което ще се изразява от долната й страна. И също така, ако се вземе предвид и че този кемпер има възможност да се движи по българските пътища, той може да падне в някоя по-дълбока дупка и ние е необходимо да предвидим
поведението на детайла чрез динамичните анализи в SOLIDWORKS Simulation. Нека отворим основата, за да се провери първо дали тя ще издържи на натоварването. Колкото по-малка част от модела изчисляваме и толкова по-добра възможност има да разберем много по-детайлно нейното поведение. В SOLIDWORKS 2017 беше разгледана една функция за откриване концентрациите на напрежение. И след като бъде проведен един резултат, една симулация статична в SOLIDWORKS Simulation, ние имаме възможност да видим нейното поведение и да преценим дали този модел отговаря на нашите изисквания или не. В новата версия на SOLIDWORKS вече имаме възможност за откриване и на участъци от модела, които са подложени на по-голямо натоварване. В случая те се изобразяват с сиви крайни елементи и също така има възможност и да ги изолираме от модела. В този модел се забелязва ясно, че във вътрешната част имаме голяма концентрация на напрежение в острите ръбове, което ни подсказва, че сме забравили да поставим закръгление в тази част и има опасност от създаване на пукнатини след умората на материала и други дефекти. Като естествено тази информация може да ни подскаже, че също така сме оставили мрежата на крайните елементи прекалено едра. След като проверихме основата, нека се върнем към главната сглобена единица и да проверим дали нейното поведение при движение с по-голяма скорост ще бъде задоволително. В SOLIDWORKS 2018 разполагаме и с възможност да копираме резултатите от вече проведени резултати. В конкретният случай основата, където се закрепва тази антена, има вече проведена статична симулация. И ние ще искаме да копираме от нейния модел някои от нейните свойства, дали ще е натоварване, свои характеристики на телата, но в случая ще искам да избера само опорите. И както забелязвате, имам активни две допълнителни опори. Едната, която е в долната част на сглобената на основата и друга, която се намира в всеки един от отворите на скрепителните елементи. По този начин се спестява изключително много време за дефинирането на модела и ни позволява ние да се концентрираме върху симулацията и да ни остане повече време за дизайн и оптимизация. В новата версия или в инструментите за свързване на компонентите и по-конкретно инструментът PIN или Shift, до сега имахме възможност да избираме само две или една двойка от свързващите отвори. Но в новата версия вече се позволява до 10 избора на свързващи елементи, което означава, че аз мога да избера и двата срещоположни отвора на двата детайла. И по този начин да създам един Shift и една команда, като по този начин се намаляват броя на съществуващите елементи в дървото на построение и организацията става много по-чиста и ясна. Също така, при копиране на статичен анализ, той вече може да бъде прехвърлен както в нелинеен, така и в линеен динамичен с всичките възможности и топологичен анализ. При статичното натоварване или движението на кемпера с по-голяма скорост, ние можем да видим натоварването в връзките между рамото и антената и да преценим дали съответното натоварване покрива нашите изисквания или трябва да направим някаква промяна в дизайна, както и да получим информация за всеки един от болтовете. Штифтовете. Като също така при движението и преминаването през дупка, динамичният анализ може да ни покаже какво е нейното поведение, какво е отместването и натоварването при шоков удар за съответният модел. Също така виждате деформацията,
която в момента е увеличена доста пъти, за да може да се вижда с просто око на къде е насочена тя и да даде по-добра информация. И тук отново виждаме, че най-голямото натоварване идва в щифтовете и в скрепителните елементи. От тук нататък вече дизайнерът разполага с много повече информация да прецени дали това изделие покрива изискванията или трябва да бъде направена някаква промяна. И благодарение на тези инструменти, ние много лесно можем да отговорим на въпросите какво ще стане ако и всички тези въпроси, които са ни чувъркали в главата по време на дизайна на съответните изделия. И тъй като в много случаи симулациите отнемат доста време и не могат да бъдат изчакани пред компютъра да стоим и да гледаме, имаме вече възможност за известие по имейл, когато тази симулация може да, когато симулацията приключи, за да можем ние да си пуснем компютъра и да видим какво се е случило. В новата версия на SOLIDWORKS Flow Simulation пък разполагаме с доста интересни методи за симулация на свободни повърхни или свободен слой от флуидния поток. Като това може да се изразява в разплискването на водата в съд, запълването на празен съд с вода, както виждате в дясната част на екрана, или движението на един кораб по повърхността на водата, което дава изключително много нови възможности за работа с флуидните симулации в SOLIDWORKS 2018. Допълнително в тази версия разполагаме и с възможност за предвиждане на шум, което ще ни даде отговор на въпроса дали съответното огледало на новия ни автомобил издава прекалено много шум или съответната машина при преминаването през флуиден поток или вентилатор в нея, флуиден поток, който преминава вътре, ще издава шум от триенето със съответната геометрия, която ние сме проектирали. И също така, за упростяване на симулациите, разполагаме и с циклична симетрия. По този случай имаме възможност да създаваме доста сложни симулации, сложни на пръв поглед, но създадени с лекота. В SOLIDWORKS Plastic също наблюдаваме и няколко подобрения, които помагат на дизайнерите и хората, които се занимават с инструментална екипировка, да работят много по-лесно с този софтуер за симулация на шприцвани пластмасови детайли. Като интерфейсът е подобрен с допълнителни възможности за контрол на мрежата и на обектите в тях, както и на силите на закрепване и параметрите на симулацията, задаването на температура, налягане и останалите части. Тъй като няма да се впускаме в подробности в момента за представянето на SOLIDWORKS Plastics, моля, който се интересува от подробности, може да се свържи с мен, Пенко Ангелов, и може да си поговорим надълго и нашироко за възможностите на този мултифункционален и мощен софтуер. И естествено, най-важната част от един софтуер за симулации е точността на получените резултати, където в новата версия имаме подобрена точност на резултатите. И сега ще предам щафетата на моя колега Велислав Русимов, който ще продължи с представянето на новостите по работната среда в SOLIDWORKS 2018. Здравейте на всички и от мен. Отново, мисля, че се чуваме, всичко е окей и може да продължим към новостите, които са свързани с графичната среда в SOLIDWORKS 2018. Новостите тук са страхотни, бих казал, доста подобрения, доста улесняващи нашата работа. И нека преминем и към нашият User Experience. Вече имаме един нов стартов прозорец, който след малко ще обясня подробно кое за какво е. Разбира се, имаме и статусен прозорец, който при отварянето на една сглобена единица ни показва какво в момента се прави и дали системата ни и какво прави системата ни. В случая виждаме как детайлите се отварят, след това нашата сглобена единица се апдейтва и чак след това се визуализира в графичната ни среда. Съответно имаме и възможност да видим за колко време става това нещо. Имаме инструмента Performance Evaluation, който ни показва какви
трудности срещаме при отварянето на детали в сглобената единица и още доста новости. Също така, анализ на ресурсите за визуализацията в сглобените единици, тук също ще поговорим малко после. Едно подобрение за по-бърза работа, прозрачност на най-горно ниво. Също така, за улеснение на нас, имаме и вече изгледи в папките в дървото на построение. Също така, подобрение в жестовете с мишката и нова функция за избиране върху геометрията. Като за целта, нека отидем сега в SolidWorks. Ето го SolidWorks 2018. Отваряме го и казахме, че имаме нов стартов прозорец. Как може да го покажем него? Ами при стартирането на SolidWorks той ще се показва автоматично, а може да го извикаме и като натиснем тук на тази къщичка горе по средата. Нека я изберем и да видим какво има тук, какви неща се съдържа вътре в този welcome screen. Първо в таба Home ние виждаме вече познатите инструменти за създаване на детайл, сглобена единица, чертеж, също така за отваряне. Тук са ни и последно отваряните документи, разбира се и по папка, малко ресурси, като в следващия етап ние може да видим последно отваряните документи, а може да ги сортираме и по папки. Разбира се, може да си пиннем някоя папка, ако искаме тя да ни се запази това местоположение. В следващия етап Learn са нашите инструменти, свързани с обучението ни в работата с SolidWorks. Разбира се, тук има и секции за сертифициране, онлайн обучение, трениране и така нататък, като в последната секция Alerts ние виждаме системни съобщения от SolidWorks, които са свързани с нашия софтуер. Виждаме в случая, че има сервизен пакет 1 на 2018 и сервизен пакет 5 на 2017, но в момента това не е тема на новостите ни. Нека затворим това нещо и да отидем в графичната среда на SolidWorks. Тук статусният прозорец и всичко до момента разгледахме и ще отидем в ресурсите. Значи ако отидем в Evaluate и изберем Performance Evaluation, ни се отваря вече познатият екран с информация за детайлите, колко време се отваря всеки един детайл в графичната среда, но ако отидем малко по-надолу, виждаме и от колко триъгълници е създаден всеки един детайл, който сме поставили в нашото асембли. Тук виждам, че ето този детайл, Elbow 12, нещо си съдържа двойно повече триъгълници спрямо другите и това нещо лесно мога да от тук, от този прозорец, да натисна Assembly Visualization, който да ми визуализира в графичната среда кой детайл, колко време му отнема да се отваря и съответно да ги сортирам по брой на триъгълници. В случая аз мога да си избера даже и скалата да мръдна малко, да си го видя този детайл, който говорех и ако приближа на него, виждам, че това е един най-обикновен контактен ключ, който ми съдържа страшно много информация. Аз предварително съм създал друга конфигурация, опростена, за да не ми товари толкова много ресурсите на компютъра. И след като си потвърдя, виждам в дървото на построение, че той ми отиде най-долу в този списък, който ми помогна да си подобря скоростта на работа и на визуализация в софтуера. Така, сега ще преминем към останалите новости. Една новост, която казах, това е прозрачност на най-горно ниво. Вече не е нужно да правим всеки един по един детайлите в една сглобена единица прозрачни, а може директно да зададем десен бутон на цялото асембли и да натиснем Top Level Assembly, т.е. да направим прозрачен детайлът цялото ни асембли. Разбира се, нека го върнем, това черпи доста голям ресурс от нашата машина, като сега ще погледнем и новите изгледи на папките в дървото на построение. Виждаме, че за наше улеснение сме
сложили всеки един детайл в отделна папка. И какво става обаче, ако аз скрия някой детайл, по какъв начин преди не разбирах по никакъв начин, че съм скрил някой детайл от папката, докато вече, ако приближим даже малко, мисля, че ще е по-удачно да се вижда. Ето така. Виждаме, че след като скрих един детайл, папката ми стана половината синя, половината прозрачна, което ми ме улеснява в това, че вътре има скрити детайли. Разбира се, ако се пресна някой детайл, виждаме, че папката ще вземе друг цвят. Ето виждаме по този начин, че тя стана в три цвята. Разбира се, ако някой детайл е потиснат, тя ще си вземе съответния сив и син цвят. А какво става, ако... Само малко ще те намаля. Какво става, ако скрия всички детайли от една папка? Ами то папката ще стане прозрачна, което ще ни наведе на мисълта, че всичко вътре в нея е скрито и няма да се вижда съответно тази наистина доста добри подобрения, доста улесняващи нашата работа. Като какво би било едно подобрение, ако не използваме жестовете на мишката за целта, нека отидем и да разгледаме какви са подобренията тук. Ето го новото меню за жестовете с мишката. Тук ние, освен че имаме обновена среда, която се визуализира къде се намира някоя команда, която сме задали. Вече имаме възможност да направим жестовете с мишките, било то два, вертикално разположени, може да ги направим и хоризонтално разположени, също така два, три, разбира се, 4 и 8, вече си знаете, но какво ще е, ако направим жестовете с мишката да бъдат 12 команди под ръка, точно в мишката. Преди беше доста трудно да програмираме тези команди, по-скоро да ги задаваме. Сега, директно от графичната среда, аз мога да си хвана някоя команда, да си я поставя където искам да ми се намира тя. А защо не, ако натисна Ctrl директно и провлача на друго място, аз директно си поставям същата команда, където аз пожелая, ако съответно я пусна извън полето, тя се изтрива. И така нататък, и така нататък. Разбира се, тези 12 команди може да ни отначало доста трудно да ги запомним, затова имаме и един нов бутон Print Gesture Guides, който ще ни позволи да принтираме тези жестове с мишката и да си ги сложим на удобно за нас място, докато свикваме с тях да ги използваме и да се подсещаме по време на нашата работа. Сега, обаче, искаме да поговорим и за една новост. Какво ставаше, когато имаме ето тази ситуация, приближили сме доста нашия детайл, но искаме да маркираме някой детайл. Ами не се получаваше това нещо, трябваше да намираме празно пространство и да започваме маркирането си оттам. В случая имаме нова команда, Select Over Geometry, която ни позволява директно да маркираме детайли, като преминаваме през геометрията. Ето виждате, в този случай аз с задържане на Ctrl ще си избера няколко детайла, което може да натисна нещо, в смисъл да ги изтрия или да ги поправя по някакъв начин, да ги отворя или да направя каквото наистина сметна за удачно. Добре, нека се върнем отново в презентацията, като с тази нова функция приключихме в User Experience. Нека се върнем тук и да продължим към сгубените единици. Новости не липсват и тук. Виждаме, че вече имаме възможност за завъртане и едновременно размножаване на компоненти. По време на сгубяване на детайли с натискането на Alt клавиш от клавиатурата вече скриваме пречещи повърхнини. Нова възможност за правене на мейтове, за несосни отвори и автоматични линии на сгубяване. Нещо, което от доста време търсихме. Нека се върнем сега в графичната среда да
и да си отворим ето тази стойка за чаши. Нека отидем в нея. Виждаме я тук. И какво ставаше преди? Можехме да размножаваме един детайл в една посока, но ако искахме да направим едно кръгово размножаване, трябваше да чертаваме спирали, да я размножаваме по спиралата, по този контур и така нататък. Вече чрез натискането на бутона Rotate Instance и ако зададем ос на въртене, ние лесно може да завъртим детайлът под някакъв ъгъл. Виждаме тук. Или ако задада примерно някакъв градус, имам тази възможност директно от тук. И след това наистина доста лесно да си размножа моя детайл, който след време да го прехвърля към Penco да направя една визуализация на това нещо. Сега нека затворим това нещо. И да отидем към следващата новост, а именно тази възможност да скриваме повърхнини, когато сгубяваме един детайл. Ами какво става? Примерно ето сгубявам този плот с котлонът, който се намира от горната част. В случая аз трябва да режа или да поглеждам от долната страна, но ако натисна бутонът Alt и съм посочил коя повърхност искам да ми се скрие, виждам, че тя ми се скрива, мога директно да направя тази връзка, без да е нужно да въртя детайлът по какъвто и да е начин. Сега, още една новост, нов вид сгубяване. Нека отидем в този изглед тук. От долната страна ние имаме предоставен този котлон от някой, от наш клиент или някой, който иска да го използваме. В случая аз хубаво си правя пробиването на отворите, направил съм го на едно разстояние, но когато отида в това поле, в това положение тук и се опитам да направя отново концентрична връзка с този отвор. В предишната версия на SolidWorks щеше да ни гръмне и да ни каже, че това е невъзможно. В случая имаме възможност да използваме тази нова функция Misaligned, която ни позволява да направим връзка с несъосните отвори. Сега ако покажем ето така, в това положение виждаме как сме задали този отвор да бъде несъосен. Разбира се, по всяко време аз мога да направя така, че първият отвор да стане несъосният, а разбира се, мога и да ги направя симетрично разположени. Защо ни е нужно това? Ами представете си, че нашият клиент си е работил в инчове, ние сме работили в милиметри, има все пак някакво разминаване между нашите размери. Защо е нужно да работим всички в еднакви мерни единици, като може да постигнем ето тази опция. В случая нека си затворим даже абсолютно всички неща. Приключваме с тази кухня от кемперът. Не ни трябва. И сега за улеснение ще отидем ето тук и ще покажем една нова функционалност за създаване на автоматични линии на сгубяване. Ами представете си, нека аз съм си подготвил този детайл и съм му направил един exploded view предварително. Но какво става сега, ако искам да направя всички линии на сгубяване и разгубяване, една по една, наистина ще ми отнеме доста време, но SolidWorks 2018 има функцията Smart Explode Lines, която ни позволява автоматично да създадем тези линии на сгубяване и разгубяване. Нека отидем обаче на някое положение, където не ми харесва откъде тръгва линията на сгубяване или разгубяване. Аз ще си избера детайлът, ще си плъзна точката и ще му покажа откъде искам да започва тази линия. Разбира се, тук имам и доста болтове. Ще си хвана един от тях, ще покажа тази линия откъде искам да тръгва. Ще покажа тук и сега вместо да натискам на всеки болт и да избирам откъде да започва тази линия, мога автоматично да задам програмата да го направи вместо мен. След като си потвърдя това тук, виждам, че тези линии на сгубяване и разгубяване се показаха, но какво ставаше, когато
На мен ми се налагаше някаква корекция да направя на детайлите, местоположението на детайлите, ами линиите почваха да се чупят една наляво, една надясно, но виждате в този случай как лесно, бързо и удобно линиите следват моите детайли и което ми помогна за бързото усвояване и бързото показване на всички линии на сглобяване и разглобяване. Сега това беше моделирането на сглобените единици. Видяхте колко наистина бързо и още по-бързо спрямо миналата версия. Доста полезни новости. Така, сега ще се прехвърлим и към някои, повтарям, някои от новостите при скициране. Тук виждаме още по-голяма гъвкавост над скиците и още по-голяма гъвкавост при работата с 3D скици. Нека се върнем тук. Това нещо вече не ни трябва. Ще си го затворим и ще си отворим следващия детайл, който ни е свързан с скиците. Виждаме това ремарке с една гума на него, където трябва да направим един крепежен детайл, за да ни държи гумата в ремаркето. В случая виждаме, че тази скица нещо има някакъв проблем с нея. Ако си отворим този детайл, виждаме, че тази скица е неправилно изчертана. И нека тръгнем да променяме. Тук виждаме ето тази дъга, че е обратно тангенционална на това, което искаме. Преди трябваше да изтриваме, да я начертаем наново, което щеше да ни загуби част от размерите, трябваше да ги въвеждаме наново. А сега, ако натисна с десен бутон и Reverse Endpoint Tangent, виждате колко бързо ни се оправи тази тангентност на линията. А виждаме, че това е една 3D скица, всичко представлява една 3D скица. И какво ставаше, ако искаме да я размножим от другата страна по равнина? Ами това не беше възможно, но с SolidWorks 2018 вече тази функционалност я имаме и тук. Нека изберем линиите, които искаме да разглобяваме и вече може да правим огледален образ по равнина. Наистина доста полезно. Потвърждаваме си и виждаме, че тази скица се размножи симетрично и от другата страна. Какво става обаче, когато променяме? Виждаме, че всичко си се променя, както си му е реда. Всичко си работи и е окей. Сега вече, ако unsuppress-на и този sweep, виждам, че нямам никакъв проблем с останалите команди в SolidWorks. Нека си се върнем отново на ремаркето. SolidWorks ще се апдейтне и виждам, че съм поставил ясно този крепежен елемент към ремаркето и по този начин си обработих доста бързо детайлът. Разбира се, още новости има в скицирането. Не сме ги извели за момента тук. Но мисля, че този контрол над скиците, който ни се дава с новата версия, ни подобрява значително работата. Като сега ще поговорим и за една нова функционалност, която като човек, занимавал се предимно с листов материал, одобрявам много и я намирам за много полезна, а именно това е новата команда Tap and Slot, която ни намалява времето за проектиране на позицията на един детайл. Увеличаваме по този начин и точността. Тази нова команда е както за цилиндрични детайли, така и за заварени конструкции. Също така може да я използваме и да размножаваме тази команда и да и създаваме огледалност. Ами, нека се върнем към SolidWorks и да отворим един детайл, който ще ни трябва. Ами, ето тази планка. Виждаме в дървото на построение, че тази команда е използвана N на брой пъти, всеки път удачно. Виждаме, тя ни позволява да създаваме едни зъбчета
и отвори за по-лесното позициониране на всеки един детайл и разбирате колко по-лесно е това, колко по-лесно е самото сглобяване и заваряване на детайла, когато правим, когато използваме тази команда. Но нека я видим какво представлява тя. Нека направим ето тук един, да закрепим тази планка за основния детайл. Нека видим как работи. Ами, нека си изберем командата. След това ще избера по какъв контур, по кой ръб да работи програмата, до коя повърхнина. Виждаме, имаме точки. Разбира се, в случая, ако не искам да ми започва от началото или от края, аз мога да си му дам някакъв офсет на този детайл, примерно по 20 мм, да си избера дали тези зъбчета да бъдат на равно разстояние и колко на брой. В случая ще си задам примерно да са ми 3. Каква да бъде тяхната дължина, примерно 25 мм и каква да бъде тяхната дълбочина, разбира се, дали да е до тази равнина, до която избрахме, до друга или до някакъв размер, може да го изберем това нещо от това падащо меню. Разбира се, и накрая имаме възможност да изберем какви да бъдат и ръбчетата на тези зъбчета, било то те да бъдат с закръгление или с фаска. Мисля, че с фаска удачно, нека си потвърдим така. И най-хубавата част е това, че може да зададем и хлабината на нашето изделие, на тези зъбчета и тези отвори, какво да бъде хлабината между тях. Нека потвърдим. И ако отидем отново в разглобеният изглед, виждаме как сме създали бързо и лесно тези зъбчета и отвори за прихващане. Като това не е, тази функционалност не е тясно свързана с sheet metal, разбира се, тя може да бъде използвана и в заварените конструкции. Ето тук може да видите един детайл, една заварена конструкция, нека даже премахнем за изработката на един прототип, би било много удачно да направим ето по този начин тръбите, да ги изрежем по какъвто и да е начин, какъвто начин сметнем за добре, разбира се, ако нещо искаме да премахнем. Ето и тук, разбира се, никакви проблеми то да бъде свързано детайл към листов материал или каквото и да е, каквото и да е. Казах също така, че имаме възможност да правим тази команда и в сглобена единица. Ами виждаме, че тук имаме една сглобена единица. Нищо не ни пречи да използваме тези зъбчета. Виждаме ги тук. Виждаме, че сме ги размножили кръгово, след това сме ги направили и огледален образ. Никакъв проблем с тази работа и това размножаване. Като с този пример приключихме с Tap and Slot, този нов, бърз, иновативен метод за сглобяване, който в редица конкурентни софтуери не съществува. Така, сега ще си поговорим малко и за магнитните връзки. Една новост, която дойде в SOLIDWORKS 2017. Ами тук какво можеше да подобрим? Сега нека отидем в SOLIDWORKS и да видим, разбира се, това нещо. Нека си отворим познатото хале, нашия цех за работа. Разбира се, за една година той ще се увеличи. Може да направим някой нов етаж към това хале и сега, когато сглобяваме всички наши детайли по него, ние имаме и нова функционалност. Вече може да зададем повече от една равнина, така наречения ground plane. Разбира се, ето вече имаме втори етаж. За да го активираме, натискаме десен бутон и activate. Като тук, ако искам да
примерно, ще си избера, само да намеря къде се намираше деталът, който исках. Ами, ето така. Примерно, ще си го завлека. Ето тук, виждам вече на вторият етаж. Ще си го поставя някъде тук. И мога да го оставя където искам. Ето така, нека два детайла и след това ще ги сгуба, за да видим какви са подобренията и тук. Ами, ако отида тук и свържа нашият компонент към останалите, вече имам възможност да заключа тази връзка на много по-удобно място. Преди я имахме, но пътят беше доста по-дълъг. Сега е наистина доста по-лесно и бързо всичко става това нещо, но когато сглобявахме нещо, беше изключително трудно да напаснем връзките. Ами какво става, ако искам да напасна някоя задна връзка? Вече с помощта на тези квадратни скоби имам възможност да използвам, и да избера коя точка за свързване да бъде. Ето виждаме в случая, аз директно мога да използвам задната част и по този начин да си свържа моят компонент. Наистина доста полезни неща. Като, разбира се, много компании използват тези магнитни връзки за бързото сглобяване на машинни изделия и така лесно избрахме, така лесно показахме тези новости в магнитните връзки. Като с това приключихме и с тази част, разбира се, нова част следващата сряда, отново по същото време, на същото място. Може да се, ако след като получите покана, може да се регистрирате. Разбира се, може да го направите и от сайта на Дитра. Като сега ще останем аз и Пенко на линия за вашите въпроси. Може да ги зададете в вече познатите секции, които видяхте в началото, било то на questions или директно в чата. Ами, оставаме на линия, просто ще си изключим микрофоните за момента и ще използваме следващите 5 минутки или колкото е нужно, за да отговорим на вашите въпроси. Благодарим ви за вниманието, надяваме се да ви е харесало. Ще се чуем другата седмица отново, както казах. Чао, чао!